Сина и Святаго Духа. Честит празник, драги отци, брати и сестри! Днес е събор на Света Богородица, защото естествено празника Рождество Христово, след новородения младенец, личността, която заслужава поклонение, това е именно неговата пречиста майка, Света Богородица. И събор, това е празник, че събират хората да празнуват на днешния ден, да възхваляват Божията майка, Света Богородица. В Евангелието днес ние чухме, че след като мъдреците са получили насъни откровения да не се връщат при Ирод, тъй като те не са знаели, че той се интересува от младенец, за да го убие, а са мислили, че наистина иска да му се поклони, не са допускали, че това е възможно. Даже и такъв жесток човек като Ирод да иска да убие Богомладенеца Христос. И те са се върнали по друг път, така че Ирод се е много ядосал за това. Той при нея е допускал някой да не слуша това, което той казва. Но трябва да кажем следното нещо. От една в Евангелието, от двете Евангелия на Лука и на Матвей можем да разберем за това, че на 40-тия ден Света Богородица е отишла в храма, за да и се прочитат молитвите и да принесе според Старозаветния закон жертва, за да, както се казва, да изкупи младенеца от мъжки пол. След което тя е отишла в Назарет, града, в който те са живеели с тия правен Йосиф. И чак тогава те са отишли в Египет. Тръгнали са нощем, за да не знаят съседи и близки за това тяхно пътуване. По време на пътя, той бил доста труден път, имали се едно магаренце с тях, на което са си носили най-необходимите неща за дълго пребиваване. Срещнала ги една разбойническа шайка и са искали да им вземат магарето, но ръководителя на тази шайка се е вгледал в Христос и е казал, ако даже Бог би се родил, той не би могъл да бъде по-красив от този младенец. Той не е знал, разбира се, кой е Богомладенеца и тогава не е позволил на своите другари разбойници да повредят на семейството. И тогава Света Богородица му казва, че моят син ще ти въздаде за това, че ти го опази. Естествено, Бог е могъл да унищожи тези разбойници, но той искал да прояви този милосърдие, за да се спаси душата му. И той е същия разбойник, който е бил разпънат от дясно на Христос, когато Господ е бил разпънат, и за когото знаем, че той е повярвал, бидейки на кръста заедно с Господа, и тогава е казал на Господ да си спомни за него, когато дойде в своето царство. И Господ му отговорил, че той ще бъде още днес с него в рай. Ето Господ му е въздал, но му е въздал, защото в този човек, макар че е бил разбойник, е имало дълбоко нещо добро, нещо хубаво. Може би живота така му се е стекал, се е подвел с лоши хора, но това добро е било негова основа. В един момент това добро се е разкрило, както е корен на някакво растение, понякога горе го затъпваме, зарастваме, изведнъж той покълва и същото е станало. И ето това е стигнало до там, че той е бил първият човек, който е влезнал в открития рай, след като Господ е пострадал и ни изкупил. След това трябва да кажем, че там, където са ходили, пътували в Египет, светото семейство и дори са се съкрушавали сами, те са отишли при едно огромно дърво, красиво, което идолопоклонниците са го благотворели, вътре е живял демон, но демона е избягал от дървото, когато се е приближила Света Богородица с Богомладенеца
И понеже е било през деня горещо, дървото се е наклонило, високо, огромно дърво се е наклонило и направило сянка на светото семейство, за да могат малко да си починат. И така, Света Богородица е живяла с Богомладенеца няколко години в Египет, след което вече ангел се явява на сина на Йосиф и му казва да се върне отново, защото са измрели тези, които са търсили душата на младенеца. И имало един еретик Аполинарий, който е учил, че Христос не е имал човешка душа. И тук е казано, че търсил душата, тъй като не може той да навреди на божеството, а може да навреди на човешкото естество, тъй като Христос е бил и съвършен Бог, и съвършен човек. И тук ние разбираме, че Господ е имал както божество, както е бил Син Божий, така е бил истински човек, имал и такава душа. И това е разказа. Заживяли са в Назарет, където и хората са живяли. И оттам Господ е растял и се е готвил да излезне на своята тригодишна проповед, след което да пострада и изкупи. Честитя ви днешния празник, нека Господ по молитвите на Света Богородица да дарува здраве, да укрепи нашата вяра, да ни дарува смирение, да ни дарува усърдие ревно, да се молим, да служим на Господа, да търсим Неговата помощ и благодат. И няма нещо, което Господ не би могъл да направи за нас, ако ние обаче действително успеем да му заслужим с нашата вяра, с нашата любов и с нашето старание да вършим добри дела. Честитя на Отец архиерейския наместник, на Отец архимандрит Михаил, на Отец Иван и за много и благодатни години. Ще ви раздам сега по една иконичка, а някой от отците ще раздаде надолу. Ние благодарим Ваше Високо Преосвещенство, че ни достигте с Вашето присъствие на втория ден на Рождеството на нашия Господ Исус Христос, да засилите нашата радост и по Вашите молитви повече хора да не се страхуват, а да идват в храма, защото тук е нашето спасение, да по Вашите молитви да Бог да укрепи нашата вяра за напред. Вижте, историята има много случаи на страшни пандемии и са умирали много повече хора, отколкото сега. И обикновено винаги хората с вяра, с молитва са измолвали и Господ е прекратявал тези епидемии и те са отивали. Така че и ние сега трябва да се покаем пред Господа, защото Господ иска да ни вразуми за това, че не живеем както трябва и когато успеем да принесем покайна молитва, всичко това ще се види и светът отново ще живее радостно, както и преди.